Днес ще се потопим в една наистина остра атака. Ще анализираме твърденията в статия, която на практика обявява открита война на група разследващи журналисти. Да се пребориш с прасето в кучината. Този цитат, взет директно от изходния текст, веднага не показва, че не става дума за някаква си обикновена критика. Не, тук говорим за обявяване на война. Тонът е зададен и той е изключително агресивен от самото начало. Добре, нека да навлезем в същината. В центъра на целия този анализ стои, както я нарича авторът, една война. Война срещу група публични фигури, на които той дава един доста подигравателен етикет – феите. И кои са тези феи? Ами според автора, това е група млади хора, повечето с опит в IT сектора, но ключовото тук е твърдението, че те не са просто някаква случайна група. Не. Твърди се, че са тайно организирани и финансирани от медиен олигарх и лидер на, както и описва авторът, бутикова партия, с който, вероятно се цели да се намекне, че е малка и с ограничено влияние. И тук идва един много интересен ход от страна на автора. Преди да започне с тежките обвинения, той първо описва, лъскавата им фасада. Признава, че имат позитивен обществен образ. И това е наистина ключов елемент от стратегията му, както ще видим след малко. И ето, малко изненадващо, авторът признава, че тези журналисти всъщност имат и своите заслуги. Даже изтъква, че разследванията им за корупция са важни, дава пример с разобличаването на насилие над животни. Това е, така да се каже, светлата страна на монетата, която той ни представя точно преди да я обърне на 180 градуса. И ето го, точно тук идва големият обрат. След като е изградил този, положителен образ, авторът задава ключовия въпрос. А какво всъщност се крие за тази лъскава фасада? Точно този момент ни въвежда в сърцевината на неговите обвинения. Така преминаваме към централната теза на източника, а именно, че зад публичния образ се крие една съвсем друга, скрита и, по негови думи, мръсна дейност. И ето го и ядрото на цялото обвинение, че разследващата им журналистика е просто параван. Според автора, истинската им цел е да изпълняват мръсни поръчки, или с други думи, политически клеветнически кампании. Добре де, но как точно се случва това според автора? Той описва една много конкретна тактика в 4 стъпки. Първо, създават се десетки страници в социалните мрежи. Второ, тези страници се използват за брутални, вулгарни атаки. Третата стъпка е да се създаде илюзия за масова подкрепа чрез координирани лайкове и коментари. И накрая, четвърто, култивира се един, както го описва, фанатизиран фен-клуб, който да разпространява посланията им. Този слайд показва визуално двойствеността, която автора описва. От едната страна е този благороден медиен имидж – смели, благородни, прогресивни, а от другата, според него, е грубото и агресивно поведение във Фейсбук, където ги нарича покъртителни цървули. Точно този предполагаем контраст е в основата на цялата му критика. И от общите обвинения авторът вече преминава към съвсем лични. Сега на мушка са двамата лидери на групата и към тях са насочени едни много конкретни твърдения. Тази таблица всъщност обобщава личните атаки. За мъжа се твърди, че има минало в националистическа партия, а сегашният му мотив, според автора, е просто хранилката на олигарх. За жената пък се казва, че е нереализирана актриса, която е мотивирана от желанието да се отмъсти на арт-гилдията за своите неуспехи. Следват обвиненията за финансово лицемерие. Тук авторът задава въпроса: как така събират дарения за благородни каузи като тази за Украйна, докато в същото време, според него, получават огромни суми по свои бизнес проекти? И за да подсили тези твърдения, авторът цитира анонимен източник. И този източник отправя едни изключително тежки обвинения, а именно, че фирмите им, въпреки че превъртат милиони, са винаги на загуба, което, разбира се, повдига сериозни въпроси за възможни финансови злоупотреби и избягване на данъци. И тук идва, може би, най-конкретното число, което авторът хвърля в пространството – стотици хиляди евро финансиране за една от фирмите им. А сега чуйте и декларираните приходи на същата фирма – едва 2000 лева. Несъответствието, което авторът изтъква, е огромно. И така, стигаме до финала на статията.
Частта, в която авторът обяснява своята лична позиция и решимостта си да води тази, както я нарича, битка до край. Тук виждаме много ясно как авторът се позиционира. Представя себе си като самотен боец, изправен срещу една мощна, организирана и добре финансирана машина за мръсни поръчки. Това е, класическата рамка на Давид срещу Голиат. Авторът също така предвижда и ответен удар. Като заявява предварително, че очаква да бъде атакуван с лавина от мерзост, мръсоти, лъжи и клевети, той всъщност се опитва да дискредитира всяка бъдеща критика, която би била отправена към него. И ето я финалната му позиция, събрана в едно изречение. С другите, все някой трябва да изхвърли бокука. Авторът не просто завършва текста си, той го представя като свой морален дълг, един необходим акт за прочистване на публичното пространство. Но целият този конкретен случай всъщност повдига един много по-голям и важен въпрос, който някак остава да виси във въздуха. Когато тези, които по презумпция са пазителите на общественият интерес, самите те бъдат обвинени, кой тогава пази пазителите?